Националния метеорологически институт. Ще бъде 16 часа, 36 минути и 17 секунди. Не може да е 17, то на 10 секунди го казва, бе. Това е извратеното време, брат. Падали са на 19. О, Гоген, завършихте ли вашата страна? Това произведение на лилавото изкуство, но топих си четката, да макарите чакат. Много си семпъл. Гоген, вие сте плосък, като лопата, като кюрек, простете. Защото има и криво лопата, а вие нямате нито една кривина в характера си. Сетихте ли тънката шега? Как се да се смея? Да ти май имитираш те от комиците. Кой? Точно в петък ги даваха и се правиха на двама художници. Така ли? Не съм го гледал. Пропуснал си го. Луната кара всички да се правят на художници. Заради луната? Мише? Луната те кара да боядисваш. Това е причината. Добре бе, кажи цървуз. Добре бе, нали познавам? Не съм познал ли, гаеш се сега, виж, караш ме да мажа. Отстрани, защото ме изнервяш с глуповият си отговор. Не, че въпросите беха много глупави. Гоген! Кажи. Кажете защо пъти съм на тази кафела. Защото сме в ливавия период. Ти знаеш добре, че сме в ливавия период, но е повече от явно. Стоящо. Ти в избикерския си период. Само колегата му не. Аз съм Само той е в избикерския си. Аз съм такъв послушник на златната школа. Последователно. Не забрах тънката да се върна. Искате ли да слаете? Помислите малко. Бате! Не ме смеш падна върху рояла, бе. Се хвана за рекламата и не знае, ще довършите композиция. Нека до време да довърши. Не мога, така съм четката. Ръката нека си. Имате и друга е достатъчно. Не мислите сега е момент за да... Ами да, може би. Само стълбата и може да схода да бъде. И аз ще излезе да вярвам. Ето това е от вашите недостатъци, за това се студиш на хората. Абе, да, стълба глава ще ли се събичка? Само моето име. Само име дък. Собствената ви Маса. Искам да кажа полезно да се замисли. Искаш по какво? Да кажа полезно. Полезен с маска. Това не е полезен. Никак.